Здравейте, ученици! В този урок ще решим две задачи, две текстови задачи с проценти. Преминем към тях, обаче да ви напомня да харесате този клип, да се абонирате към канала, ако още не сте го направили. И ако искате да подкрепите този канал, може да го направите през приложението Revolut с едно дарение. Ще оставя информация в описанието, но за това трябва да имате съответните години. Първата задача е следната. В математическо състезание участват 24 петокласници. Видите, дълга дума петокласници. Ако те са 60% от всички състезатели. 60% от всички. Предполагам, вече усещате на къде бие тази задача. И тя бие именно на там, че трябва да намерим всички участници. Добре. 60% от всички. Ние не ги знаем. Ето. Това ни е дадено. Търсим всички участници. Решение. И всички участници как ще ги означим? Очевидно с хикс. Така, именно, хикс. Ще се качим едно стъпало нагоре. В условието. 60% от всички. Значи трябва да вземем 60% от тези хикс. Значи, ще напишем 60% от хикс. И тия 60% от хикс какво са? 24 петокласника. Ето ги. Сега тук няма да пише петокласника, ама вие си представете, че е написано. Петокласници. 60%. Това е всъщност 60 и знака за процент 100. От означава умножение. Хикс е равно на 24. Ако разбира се, искате 60%, може да го запишете и в десетична дроб, като 0,6. Ваша работа, както ви е по-удобно да работите. Аз си обичам обикновените дроби, с тях си работя, защото ето сега тук толкова приятно ми става да съкратя тези нулички. Тук на една двойка мога да се кратя и да получа 3 пети. 3 пети по хикс било равно на 24. Това е добре. Защото хикс, всъщност, тук е умножение, ще стане 24 делено на 3 пети. Деца, хубаво е в долната черта да пишете точно срещу знака за деление, да бъде хубаво, четливо, подредено, написано, да го знаете. Щом имаме деление на обикновено дроб, това се разбира като умножение по реципрочната. Т.е. ще имам 24 по 5 трети. Ей, затова толкова ги обичам тия обикновени дроби, защото сега тук оп, си съкратих едно хубаво на 3 директно. Долу нищо не ми остава на единичка, тук остава 8. Т.е. хикс е 5 по 8, което е 40. Излезе, че всички ученици са 40. Решена ли ни е с това задачата? Ако сте извикали мощно да зад мониторите, аз пък ви казвам не. Ни е решена, защото трябва да направим проверка, да сме сигурни, че ни е верна задачата. Не забравяйте да правите проверка. Дали 60% от 40 са равни на 24. И дайте да видим на какво са равни. 60 върху 100 по 40. Тук и тук падна една 0, тук и тук падна една 0. Получихме 6 по 4. 24. Ето сега вече не е вярна задачата. Крайен отговор. Всички ученици са
40 на брой. Надявам се, че тази задача ви е харесала. Следващата задача ще търсим колко килограма ще тежи кученцето Джаф. Така че, пускайте следващия клип. Цъкнете при това обаче един палец на този, ако не сте го направили. И до нови срещи!